Ето че отново е време за минутите по икономика на Евронюс България. Двудневното заседание на Федералния резерв свърши и решението вече е факт. Ново повишение на лихвите с 4%. Как реагираха обаче пазарите и какъв е казусът с таванът на дълга в Съединените щати? За всичко това ще говорим с професор Красимир Петров, доктор на икономическите науки от Ohio State University. Здравейте и добре дошли! Благодаря ви за поканата. 25 базисни точки. Имаше ли изненада в последното решение на Фед? Какво очакваха анализаторите? Не, нямаше абсолютно никаква изненада. Какво очакваха анализаторите няма абсолютно никакво значение. Единствено значение какво очакваха пазарите. Тоест, как пазарите прогнозираха, фьючерсните пазари за лихвени проценти прогнозираха точно 0,25%. Федът винаги се ръководи според това какво пазарите прогнозират и Федът никога не изненадва пазарите, а това какво смятат анализаторите няма значение. Всъщност анализаторите гледат какво предвиждат и прогнозират пазарите и се нагаждат техните прогнози според пазарите. Федът също реагира според пазарите. Пазарите казваха 0,25%, Федът достави 0,25%. Говорейки си за вдигане на основния лихвен процент, няма как да не говорим и за банковите сътресения. По-рано през месец май стана ясно, че JP Morgan Chase ще придобие First Republic, която беше изправена пред фалит. От друга гледна точка, след решението на Фед, редица регионални банки в Съединените щати видяха движение надолу, масивни движения надолу в цената на акциите си. Как се стигна до тук? Ами, стигна се изключително просто. Тези банки, всичките тези банки са изкупили огромно, колосално количество държавни ценни книжа, чието ценни книжа носят, нали, тогава бяха лихвите около 2-2,5%. Сега лихвите по държавни ценни книжа са малко над 5%. Когато лихвата на държавната ценна книга, доходността, подчертавам, се покачва от 2,5% до 5%, колкото е по-дълга държавната книга, примерно 10-годишна, тя може да загуби от 20 до 25% от пазарната си стойност. Това е нереализирана загуба за банката. Също така излязоха официални данни, че недвижимите имоти, търговските недвижими имоти са паднали със средна стойност за щатите около 22%. Това са кредити, които, чието обезпечение също паднало с същите тези 22%. Тоест, огромна част от активите на тези търговски банки са се обезценили между 10 и 20% средно. Това е и стойността на капитала на голяма част от тези банки. И в момента има около 1000, по официални изчисления, нали, говорим на големите банки, примерно Goldman Sachs, около 1000 банки, които са под водата. Тоест, те имат отрицателен капитал, тоест имат повече задължения и депозити, отколкото активи, и всички тези банки са в финансова несъстоятелност. Разбира се, пазара не може да реагира за 1000 банки едновременно. Той се фокусира върху най-слабите. Тази банка, която банкротира миналата седмица, тя беше слаба още преди 6-7 седмици, т.е. още когато банкротираха първите три банки, тя беше разклатена, акцията се срина, беше ясно, че закъсала сериозно и съответно, макар и няколко седмици по-късно, месец и нещо, тя съответно, нали, достигна до логичното си заключение. Сега вече имаме две имената на три банки, които тотално се сринаха, в смисъл, че по време на търговията акциите паднаха 50-60%, след това още 50%, т.е. цената на акцията пада 4 пъти в рамките на деня и това означава, че банката е почти пред неминуема смърт, дори и да бъде временно финансирана. Временното финансиране ще дойде по 5-6, а може би и повече процента, докато банката има активи, които носят 2-3 до 4% и това означава,
че банката с всеки заед милиард ще губи допълнително средства и неминуемо това ще доведе до тяхната смърт. Да, може да има някакво спасение. Всички тези сътресения в банковият сектор не означават ли всъщност, че на другото заседание на Федералният резерв можем да очакваме край, може би по-точно временен край за вдигане на лихвите? Да, това е всъщност, което очакват пазарите. Пазарите очакват, че няма да има повече вдигания на лихвите, че следващите 2-3-4 месеца ще има някакъв застой, т.е. Федералния резерв няма да реагира и след това се очаква спад на лихвите, т.е. очаква се, че ще има някаква финансова криза, някакъв мощен трус, някакъв голям змей да закъса. Това може да е хедж фонд, пенсионен фонд с огромни размери да закъса и да има серия от други закъсали, което да принуди Федералния резерв да започне да сваля лихвите. И това е, което борсите предполагат, това, което и аз де-факто предполагам, че ще има някакво сериозно сътресение. Разбира се, то ще бъде свързано с сривове по борсите за акции и ще бъде свързано с други проблеми, което означава, че ще имаме разнопосочно движение на активите. Тези, които са защитните, облигации и злато, ще вероятно вървят нагоре. Акции и други рискови активи ще се сриват надолу. Нека да поговорим за една друга тема и да хвърлим светлина върху нея. Таван на дълга. Джанет Йелън, финансовият министър на Съединените щати, предвижда икономическа и финансова катастрофа, ако не бъде вдигнат тавана на дълга. Това решение обаче не среща подкрепа сред републиканците. На какво се дължи това разногласие? Това разногласие е изключително стара тема. Аз се спомням, 2011 година имаше такива дебати и се говореше по абсолютно същият начин, ако се върнете в новините. Това е политическо позициониране. Това не е нито първи, втори, трети, четвърти. Мисля, че около 30 и някой, да не сбъркам, около 35 пъти, т.е. 30-40 пъти в американската история федералното правителство е достигало до тавана. Винаги има спорове, караници, разправи. Винаги всеки политик се тупа в гърдите и това е просто един театър. Вече е изключително добре отработен театър. Това е просто една театрална сцена. В крайна сметка винаги е ясно, че те ще вдигнат тавана. Таванът е един изкуствен таван, който няма абсолютно никакво икономическо и финансово значение, тъй като той винаги се вдига, той никога на практика не ограничава и това е просто едно политическо шоу. Нищо повече от това. Нека да поговорим за един хипотетичен сценарий в края на нашия разговор. Ако таванът на дългът не бъде вдигнат, ще изпадне ли Америка, както много ехидни коментари казват, в фалит или по-точно в дефолт? Не, не би трябвало, значи ще има поне 1, 2, 3, 4 месеца ще има време федералното правителство, в което то ще започне да забавя серия от плащания. Тоест за магистрали, за университети, за всякакви други странични плащания, включително плащания за военни. Тоест, примерно, те правят поръчка за 50 милиарда за оръжие. Те ще кажат, като дигнем тавана, ще ви платим. Сега само ви обещаваме, че ще ви платим. Тоест, федералното правителство има колосални разплащания извън облигациите, които дължи. Облигациите са сравнително малък процент от плащанията, може би 20%. Тоест, те ще могат да замразяват купче на други задължения и купче на други разплащания, т.е. магистрала Тракия няма да ви платим след 3, ще ви платим след 5 или 9 месеца, когато оправим бюджета. Американското правителство прави абсолютно същото, така че няма да има такова нещо и никой няма да допуснат, тъй като това означава крах, потенциален срив на американската империя, така да се каже. Това означава, че те вече няма да могат да се финансират на външни пазари и това те никога няма да допуснат. Тоест, те няма да допуснат самите те да срежат своя собствен клон, на който
седят, но те ще имат месец, два, три, четири и всичкото отново ще бъде театър. Това си го спомня много добре. Винаги е било така. Винаги по този начин се играе театъра. Това е много добре отработен сценарий. Нищо ново под слънцето. Така беше. Нали, аз си го спомня многократно. Включително мисля, че и в COVID имаше. Ако трябва, временно ще замразят. Но така или иначе, облигациите ще продължават да се изплащат и лихви ще продължават да се плащат. Тук слагаме точка на нашия разговор. При нас беше професор Красимир Петров, а вие останете с Евронюс България, защото започва нашата рубрика Бизнес новините. Очаквано повишение на лихвите от Федералния резерв. След своето отводневно заседание, Федералният резерв на Съединените щати достигна до ново решение за увеличение на основния лихвен процент с 25 базисни пункта. Макар очаквано, новото увеличение на лихвите идва в момент на банкови сътресения и данни, че американската икономика започва да се задъхва. Макар целта за овладяване на инфлацията в рамките на 2% да е все още далеч, анализаторите очакват ръководителите на Федералния резерв да поставят на пауза сегашната си парична политика на следващото заседание. Заслужена награда или пир по време на криза. Мащабно увеличение на заплатата получи главният изпълнителен директор на Google Сундар Пичай. Новото възнаграждение прави изпълнителният директор един от най-добре платените корпоративни лидери в Съединените щати. Добрата новина за Пичай идва в момент, когато оглавяваната от него компания свива значително работната си сила чрез премахване на 12 000 служители в опит да се справи с забавянето в ръста на приходите. Документи, подадени до Комисията по ценните книжа и фондовите борси в Съединените щати, разкриват, че Пичай е получил общо $226 милиона през миналата година. Припомняме, че за разлика от изпълнителния директор на Google, други ръководители на технологични компании, като изпълнителния директор на Apple Тим Кук, се отказаха доброволно от 40% от своето възнаграждение, а изпълнителният директор на Zoom Ерик Юан доброволно намали заплатата си с 98%, след като компанията му взе решение да съкрати 1300 служители. Работещите в Google също не остават безкритични към възнаграждението на изпълнителния директор. Във вътрешните платформи на компанията започнаха да циркулират забавни колажи и карикатури по повода. Срив в цената на банковите акции. След като Федералният резерв обяви поредното увеличение на лихвения процент, акциите на банките в Съединените щати бяха подложени на силен натиск. А книжата на някои от банковите институции отвъд океана записаха спад от цели 60%. След решението на Федералният резерв, акциите на регионалния кредитор Western Alliance пък спаднаха с 30%, а от началото на годината капитализацията на банката се е сринала с цели 90%. Паричната политика на Централната банка в Съединените щати поставя под въпрос оцеляването на редица регионални банки, а някои икономисти критикуват последното решение на Федералния резерв. Очаква се регулаторът в Америка да стопира повишението на лихвите на своето следващо заседание.